Здравейте, аз съм Силвана Петрова, собственик на салон за красота Beauty Place и съм фризьор от 23 години. Фризьорството е моя страст. Това, което е водещо в света на тази професия за мен, е да останеш гладен за знания през цялата си кариера. Ще ви представя една техника за връщане на балеаж, защото много е лесно да се работи на чисто платно, но когато вече имаме една техника и то правена от някой друг колега, всъщност тънките моменти на високия професионализъм и на решенията на артиста идват точно тогава, когато трябва да се възстанови нещо. Това е Вяра и днес ще направим поддръжка на техника за изсветляване. В днешни дни почти на всички техники за изсветляване се казва балеаж, което всъщност е трансформиране на техниката балеаж към съвременните нужди, защото самия балеаж, когато е възникнал, всъщност е била техника за поставяне на слънчеви акценти в косата, така както косата изсветлява по време на морската ни почивка или когато седим дълго време на слънце. Но тъй като самата дума балеаж е много апетитна, тя просто се е превърнала в дума, която използваме за почти всички видове техники на изсветлявания. При Вяра имаме техника, която е направена преди 5 месеца на друго място и първото нещо, с което ще започна, е да направя диагностика и да преценя каква техника са използвали колегите. Това, което забелязвам е, че е работено всеки воал и е работено техника с стопиране. За първоначален балеаж тази техника дава така доста светлина в косата, но когато израства, имаме едни не толкова красиви резултати по отношение на контрастите, които се получават между тъмния и светлия цвят. Кажи ми сега какво харесваш в косата си и какво не харесваш. Две неща. Харесвам това, че сме добавили повече светлина в косата. Исках да бъде изсветлена. Не харесвам начина, по който е израснала и драстичния контраст с корена и дължините и ето тук тази средна част. Какво не ти харесва в средната част? Ами според мен не се прелива достатъчно добре с корена и с дължините. По отношение на израстването, кое е нещото, което ти създава дискомфорт? Ами, мисля, че е доста откъснато и очертано по-скоро, не е плавно и се нуждае от по-честа поддръжка при толкова отсечено израстване. Добре, ако имаш по-ясно видими светлини, които тръгват отгоре, повече ли ще ти харесва? Да, и повече релеф. Да. Защото в момента тази техника, която имаш, дава много меко преливане и всъщност тук нямаш силно изразена светлина. Дали това е нещото, което ти създава дискомфорт? Да. Значи, ако съм разбрала правилно, ако имаш по-контрастни светлини отгоре, ще се чувстваш по-добре. Да, определено. Това е основното деление, което съм направила. Имам 3 сектора за работа в задната част на главата и 4 сектора за работа в фронталната част на главата. Като всеки един сектор ще работи с специфични техники за отделяне на светлини, защото всяка една техника дава различен резултат. Избрах да работя с най-новия продукт за изсветляване на L'Oréal Professional Bond Studio 8 поради няколко фактора. Той има защитна система с бондър в себе си, лимонова киселина, да работя с по-щадящата формула, за да си гарантирам здраве на косата, когато правя балеаж абсолютно винаги. Първо и водещо нещо ми е косата да остане здрава дълго време, защото понякога от желание да постигнем перфектния резултат, който клиента иска, не си даваме сметка, че все пак това е жива материя, коса, която след като си тръгне от салона при нас, тя е изложена на механични действия, ресене с четки, използване на преси, сешуари, слънчева светлина, вода и това допълнително допринася за чувствителността на коса му. Така че винаги абсолютно избираме най-щадящия продукт. Вяра, ти дигаш ли си косата на висока опашка? Да. Искаш ли да имаш светлини тук около имплантацията? Да. Добре.
Ето тук в случая ще работя с много финни Baby Light, защото тази коса генетично е доста по-слабичка. Много често може да се срещне като бебешка косичка. Просто защото това са едни по-финни косъмчета, които първо не израстват чак толкова дълги и са по-крехки. Заради това е много важно при тях да се нанесе равномерно количество продукт, но не твърде обилно. Защото количеството продукт до голяма степен определя дълбочината и степента на изсветляване. Започвам от средната част на косата и сега ще махна дъската и посредством изтегляне на кичура и приплъзване на фолиото ще вкарам в дълбочина, така че да мога да изсветля максимално близко до корена. С щипка се изолирам, за да имам чистота на работа. Мога дори да разреша. Изключително важно е чистотата и прецизността на работа. И тук с връхчето на четката надрасквам, така че да не ми се получат неприятни черти. Естествено, пазя светлите участъци, но тъй като имат лек меден фон на изсветляване, ще ги надраскам повърхностно. Сега работя V-shape, V-образно деление, с лява и дясна половина, като ето тук идва сега интересния момент, в който трябва много прецизно да изберем коя коса да отделим и коя коса да изсветляваме. Виждаме, че имаме няколко фона на изсветляване, твърде светли и по-медни нюанси. Аз тези, които са твърде светлите, ще ги отделя, за да работя безопасно. И тук ще използвам техниката Slice. Тук, понеже ми е по-дебел кичура, вече нанасям по-обилно количество продукт. На по-дебели кичури е хубаво да се разреши, за да влезне продукта равномерно. Как работя V-shape? Самия V-shape на места го измествам, за да се получат прехлупвания на светлините. И сега тук ще работя с по-малък диагонал. Не толкова остър, а по-малък. То не е хоризонтал, нали? Защото ако е хоризонтал, ще е така, ще изглежда. И следващия отгоре отново ще е диагонал. Сега си почистих всъщност тъмните косъмчета, защото тук е много масивен роз сектор. И си улеснявам работата при изтегляне на слайсовете. При поддръжката на балеаж всъщност е много важно индивидуалния подход. Да се обърне внимание точно какъв резултат иска, каква е дадеността на косата, как си носи косата в ежедневието. Ние виждаме, че Вяра има една супер права коса, която надали би могла да седи на вълни или и тези вълни въобще дали биха могли да са трайни.
В същото време я правим техниката така, че все пак да може да издържи най-дълго във времето. Тук ще направя още едно деление. Тази коса ще я позиционирам, след което ще пусна изсветлявания в дължини. И сега тук ще редувам Microwaves с Baby Lights. Един сектор Microwaves, един Baby Lights. Понеже тук е най-видимата част на главата, когато израства, да не се получават ето тези маркирани израствания. Получава се много меко преливане. Пренамазвам си всеки един сектор и от обратната страна, за да си гарантирам перфектния фон на изсветляване. И по този начин си активирам и по-бързото случване на нещата. Затова предпочитам да работя с Sweet Mesh, а не с фолио, защото е много по-чисто, много по-бързо и много по-видимо. Обърни внимание къде си разделям. Изчиствам финните косъмчета в предната част на кетчура, за да може, когато се върже, да не се получават черти, видими релефи.
всяко косъмче да го отделиш, да го отцветиш или да не го отцветиш. Това е сигурна формула за това да запазиш здравето на косата. Когато съм изплакнала продукта, докато останалата част от косата изсветлява, много обичам на тази част да я оставам с метал детокс спре ваната, който има молекула за възстановяване на пукнатините на косама. И така по този начин косата се заздравява, докато останалата става. Накрая го правя на цялата коса задължително. Предпочитам да си измивам кичурите поетапно, за да съм сигурна, че всяка зона от косата е устояла необходимото за нея време, нито повече, нито по-малко. Това ми гарантира спокойствие по отношение на здравето на косата и фоновете на изсветляване. Косите с балеаж изискват много отношение и грижа с продукти за грижа и за възстановяване и укрепване на здравето на косата. Правиме тонирането или гланциране, или матиране, като можете да го срещнете навсякъде. Като в случая го правя на 3 етапа. Първо нанесах най-светлия цвят, който да неутрализира златистите фонове на изсветляване. В корена след това нанесах по-тъмен цвят, който да прелее с нейния естествен цвят. И сега, след като подействала комбинацията за отстраняване на златистите оттенъци, нанасям отгоре комбинация, която да даде максимално студено-бежеви оттенъци. Работя с Dia White, това е безамонячен продукт на L'Oréal Professional, който е с киселинна формула. Реално, когато се правят процедури за промяна на цвета, те минават през оксидационни процеси, които оксидационни процеси отварят косама, за да могат да му променят цвета. И затова е препоръчително след това да се третира косата с тази киселинна боя, която е боя грижа реално за косама. Тя няма да промени естествения цвят, което е изключително важно, защото има техники, при които се променя естествения цвят, но във времето тази промяна не расте красиво, защото когато е леко докоснат с тон 2 естествения цвят, той почва да остарява в златисто-медни оттенъци и се получават много цветове, което в годините ми практика са показали, че не е желан резултат от повечето клиенти. Ето го крайният ни резултат. Имаме един доста по-бистър цвят, доста по-масивно руса визия, с така характерните попс релефни светлини, които са изключително актуални в днешни дни. В същото време техниката, която съм използвала, дава една абсолютна мекота на преливане в тази област, което ни гарантира, че самото израстване ще бъде много меко и дълготрайно.